И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12! Jobs BG или Alma Mater? Jobs BG, защото другата не съм го чувала даже. Университет. Не съм го чувала. Искам да уча в Англия. Ще правя и двете. Живот и здраве. Следва университета. Университет, в който ще учим и ще се развиваме. Тази година пропускам и за това другата ми се дига пише. Някакви икономически специалности. Ще продължа висшето си образование в столицата. Ще продължа моето образование в Австрия. Сочила съм се към София Софийския. Знам, че няма изобщо да ми е лесно. Тук насетне изследване и работа едновременно. Какво ще учиш? Счетоводство и контрол. Математика и информатика. Смятам да имам много вдъхновяващи учители и искам да последвам техния път. Право. Менеджмент. Архитектура. Стопанско управление тук в Пловдив. Икономика. Графичен дизайнер. От колко време се подготвяш за бала? 2-3 дена. Не е много. Около месец. Поне подготовка си е нужна. В сравнение с някои хора от доста скоро. Около 6 месеца. От около месец. Една седмица, може би. Още втория магазин, като влезнах, видях роклята и знаех, че това е тя. Отидох, избрах си костюм, който ми харесва и това е, не е имало нещо грандиозно. От декември месец насам започнахме с подготовката, пробен грим, прически, организиране на ресторанти, рокли. Роклята даже още от септември месец. Забава, нещата случиха страшно бързо, експедитивно. Не ми се наложи някаква супер голяма подготовка. Роклята се избрах от втория път с някои промени. Аз имах много ясна идея какво исках да облека и затова просто отидах и го купих, така да се каже. Отскоро от един месец горе-долу. Ще посрещнеш ли изгръва на тепето? Да, със сигурност. Само, че не е така. Ми с дънки с кецове. Надявам се да издържа за тогава. Да, задължително. Ми може би не. Може би не, че... Кой знае, може и да го посрещна. Вероятно, да. Задължително. Не, няма да го посрещна. Защо? Защото не съм от тук и ще се прибера да отпразнувам със семейството ми. Това ще остане като един незабравим момент в целия ни живот. Това е традиция, която е създадена много преди нас и с моя клас също ще го направим. Като за последно да сме заедно. Емоция, просто... Харесва ми гледката, атмосферата, хората, с които съм там и все пак това е ново преживяване. Трудно се върви на 12-метрови обувки. Трудно ли ви беше да запазите дискотека за след хотела? Ами ние запазихме още в началото на годината, така че не е особено много. Доста трудно, да, защото някои хора бяха против това нещо, други бяха за, но в крайна сметка ще ходиме. Но момчетко се организира всичко и от моя страна не беше трудно. Ами да, както знаете, много хора в момента са в търсене на резервации и искат да си запазят най-добрите места и няма как да не е трудно. Не беше трудно, те момичетата от моя клас са бяха взели с тази задача. Не съм по организационната част, но не беше трудно. Като цяло да, беше трудно да се резервира дискотека, особено като не знаехме нито участие, нито нищо. Беше по-сложно. С резервациите проблем нямахме. Пива ли се алкохол, ако да, колко? Не, в момента не. Не, аз принципно не пия, така че да. Да. Колко? Едно малко за загрявка. Само водичка съм пил. Не съм пил абсолютно нищо. Не съм. Да, малко.